Тези дни в АХ клуба за родители на будни деца обсъждаме една ситуация, която вярвам всички сме изпадали, която обаче продължава да шокира родителите. Момиченце, което е на 1,5 година или на 2,5, или момченце на такава възраст, да започне да удря родителите си, по-малкото бебе, братче или сестриче или децата на детската площадка. Да, давам си сметка, че е шокиращо, обаче искам да помоля всички нас, родителите, да имаме предвид няколко неща в такава ситуация. Първо, на такава ранна детска възраст децата нямат много средства, с които да могат да се изразят. Физическото движение, бутането, боричкането, падането, тропането с крачетата, плача, това е основният арсенал на едно дете на тази възраст. И по този начин да не забравяме, че те се себе изразяват. Просто нямат други средства да кажат какво искат и какво чувстват. И това няма да бъде израснато от по-голямото дете, защото по-малкото, когато и то стане на такава възраст, и то ще започне да се изразява с физически движения. Второ, нека не забравяме, че този механизъм в нашия мозък е дълбоко вкоренен и той се нарича отлагане на загубата. Ние през хилядолетията сме избирали да запазим живота си, вместо да изгубим живота си. Така че това бива да го имаме предвид. Повечето от нас го знаят като бий се или бягай. По-добре е детето да изрази емоцията си, да покаже какво точно чувства, отколкото да си замълчи и да я скрие от себе си и от нас и в един момент тази емоция да избухне по съвсем друг начин и в далеч не подходящ момент. Трето, какво можем да направим в такава ситуация? Можем да измислим първо занимание заедно. Двете деца, бебето и по-голямото детенце, можем да четем книжки, можем да се кадаличкаме и да се боричкаме в леглото. По-голямото дете може да отговаря, да дава водичка на по-малкото, да му реши косичката, т.е. да има някакви ангажименти, така че да започнат да изграждат взаимоотношения, такива, които са градивни и полезни и за двете деца.